Здравейте! Днес искам в това второ видео да си поговорим на тема коса, тъй като в последните 2 години изпробвах много различни неща върху косата си и смятам, че имам много какво да ви споделя на тази тема. Искам да видите косата колко ми е жизнена, колко е хубава, обемна. Също така имам и детски коси, които ми растат, т.е. бебешки коси, които ми растат, и затова искам да ви споделя моята грижа. Аз от години използвам козметиката на Oriflame, така че тук ще видите предимно продуктите на Oriflame. Моята коса е с мазен скалп, затова използвам продукти подходящи за мазния скалп, а именно шампуан с лимон и мента, който го втривам добре, като също преди да го нанеса на косата, го слагам в дланите, разтварям леко с вода, докато се разпени, и с двете ръце нанасям върху косата. И след това с тази джиджавка гледам хубаво да го разнеса навсякъде, за да съм 100% сигурна, че косата е добре, е почистена добре с почистващ продукт, и след това изплаквам. Аз вярвам, че е хубаво да се погрижим и за нашите дължини, така че винаги използвам балсам. Този балсам е с мед и мляко и е с отмиване. Изчаквам така определени минути, изплаквам косата и след като подсуша с кърпа, най-важното нещо ми е леко да я подсуша с сешуар, защото вярвам, че е хубаво за самата коса, да не се събират бактерии, поне така съм чела, е хубаво косата да е подсушена, защото като е мокра, е по-подходяща средата. Сега не знам дали е така, това съм го чела, в това вярвам, изпробвала съм го и така нататък. В смисъл, това е моето мнение по въпроса. Използвам термозащита, след това така подсушавам т.е. това е другото. Това е термозащита, подсушавам с ешуар, също така напръсквам и този спрей, който е с хиалурон, докато се суша. Той е за грижа за скалпа и също така много добре действа на косата ми. А пък това е спрей за обем. Както виждате, снощи съм се напръскала и косата ми има така приличен обем, както се казва, но аз най-вярвам, че грижата също така започва и от вътре навън. Какво означава това? Именно да се погрижим и за нашето здраве, като приемаме колаген. Ето този колаген, който го приемам, той е разтворим в вода по едно съшенце на ден. Определено в последните 7-8 месеца виждам още по-голям резултат с него. Както виждате, растат ми бебешки коси. Така че това е моята грижа за косата. За 2 години съм успяла да изпробвам какви ли не неща, но последните вече тук 7-8 месеца виждам огромния резултат, и затова така споделям с вас. Надявам се да помогна на повече хора и това видео да стигне до повече хора. За всякакви въпроси съм на линия. Просто трябва да си намерите правилната грижа и нещата се получават. Аз също съм имала моменти с косопад, но съм успявала с колагена, всъщност аз тогава започнах да използвам колаген в моментите, в които така съм имала повече косопад, така че всяко нещо е решимо. Просто важното е да намерим нашето правилно средство, как да решим проблемите. И така, за всякакви въпроси съм на среща. Желая хубав ден и се грижете за себе си не само отвън, но и отвътре.